Още една интересна тема, към която сега така се доближаваме. Онези от вас, които следят видеята с таблото, знаят, че сме стигнали до момент, в който трябва да боядисаме интериорните лайсни и в общи линии това да финализира, да сложи край на работата по таблото. Колкото повече доближавам до този момент, ми изкачат много интересни неща, защото на всеки от нас се е случвало, когато се опитва така набързо нещо да свърши, не му се занимава с това да ходи да търси бояджия, да ходи да включва компресори, да купува пистолети, да чисти пистолети, в последствие много така неприятно. Аз всеки път се опитам да си го спеста, сега гледам да правя някакви неща, които са смисъл за нещо дребно, не ми се занимава да чиста пистолета после и винаги прибягвам към така добре познатите на всички аерозолни спрейчета, в които има боя. Дали ще бъде боя поръчана, каквато на вас ви трябва като цвят, или ще бъде някакъв стандартен цвят боя. Това много така помага понякога, става много лесно и бързо. Защо обаче не е препоръчително и не е хубаво това нещо да се прави в интериорите, в интериорните детайли? Сега ще ви покажа, значи аз преди няколко месеца играх да направя една рамка, която ето, сега ще я видите. Това нещо. Много добре знаете, това е рамката на волана. Виждате долната част, черната част, долната част, която е такава черна. Тя беше цялата сива, ако става въпрос. Аз исках да направя черна и да я лакирам, просто за да изглежда по-добре. Какво обаче се случва? Сега също така ще ви разкажа за един трик, който малко след това ще ви обясна точно как може да направите подобни неща черни, без да ги боядисвате. Това е много интересно. Но все пак продължаваме сега с това, което бях трябва да ви обяснявам. Според мен не е препоръчително да се използва специално тези препарати в спрейове, които се слагат тези бои, защото не винаги съхнат правилно и не винаги изсъхват до такава степен, че да могат наистина да се ползват и да нямат проблеми в последствие. Не знам защо, обаче при моите експерименти, при моите случаи всеки път става така, че това нещо, което в момента тук имаме само единствено лак, няма боя, няма боядисвано с боя изобщо и е много по-тънък слоя и въпреки всичко, въпреки това, че е направено преди няколко месеца и въпреки това, че температурите в момента не са чак толкова високи, които бяха лятото, това нещо от време на време по него виждам как не остават отпечатъците и как не е напълно и правилно засъхнало. Не знам защо обаче при мен се получава с почти всички видове аерозоли, спрейове. Просто това е някакъв много голям проблем. Затова според мен това нещо изобщо не е препоръчително да се прави и да се боядисват детайли, които ще се намират вътре в интериора на колата. Там говорим много добре, знаете, за високи температури през лятото, достигат до така сериозни градуси, може би 60-70 градуса и изобщо според мен не е препоръчително да се прави по този начин. Колкото и да е там така трудно и неприятно, по-добрият вариант е да си почистите после пистолета, да си включите компресора и даже за някакъв дребен детайл, който се намира вътре в колата, да си ползвате технологията, която се използва за боядисване. Не е приятно, знам, на мен също не ми е приятно и аз искам да го правя по-лесно и по-бързо, обаче това е положението, не става като хората. Сега не знам, аз пак казвам, аз не съм експерт бояджия, не е моето, надали ще стана, занимавам се конкретно с други неща, но за съжаление ми се налага много често да боядисвам и много се ядосвам, когато трябва да боядисвам дребни неща и за това нещо трябва да се извади всичко, да се разбърка боя, да се боядиса, да се изчака да изсъхне помещението, цялото, знаете, става на мирише неприятно, после трябва това цялото нещо да излезе навънка, това го дишаш. Впоследствие ти трябва поне, след като се сложи и лаковото покритие, ти трябва минимум 2-3 дни минимум, за да може това нещо горе-долу да изсъхне, да фане такава коричка, че да може евентуално после да се пипа, ако има някакви неща за корекция, да бъдат
нали, полирани, прешкурени с някаква финна водна шкурка и така. За това моя съвет е да не ползвате спрейове, такива аерозоли в интериорите специално. Нали, има моменти, в които няма как. Има моменти, в които няма наблизо такова оборудване, няма място, където може да се пръсне, няма как да се случи, така че просто по-внимателно опитвайте се да нанасяте много леки слоеве. Абсолютно толкова, колкото е необходимо, за да изглежда добре, без да се наслоява повече, защото колкото по-дебел става слоя, толкова по-меко остава после това цялото нещо и задължително ще имате отпечатъци в последствие, а пък лятото, като го нагрее, нали, на едни 60-70 градуса вътре, кола оставена без седници, просто не ми се мисли накрая как ще изглеждат тия детайли. Затова моя съвет е просто да не го правите. Бях тръгнал да ви разказвам за трика, който съм така намерил. Ако имате детайл, който искате да бъде боядисан в черно, да речем. Примерно тук в нашия случай той е бил тъмно сив, светло сив, може да бъде всякакъв друг цвят боя и така. Трябва да намерите някъде незабележимо място или някъде, където се вижда отстрани, да видите отдолу каква е самата пластмаса. Значи, това нещо може спокойно, в моя случай точно така съм го правил, този детайл не е боядисван, той е само лакиран. Така съм го правил. Значи, взима се много финна шкурка и се сваля старата боя. Ако тук е било тъмно-сиво, сваля се тъмно-сивото. Шкури се, абсолютно всичко пада, остава само пластмасата. Пластмасата в случая излиза отдолу черна, значи детайлът ще бъде черен. Много финни шкурки, продължава се там, знаете, стъпките 1000, 1500, 2, 2500, 3 и така нататък. И това нещо после с една малка полир машинка и с полир паста можете съвсем спокойно да си го полирате и да си добие един така много хубав вид. Не е задължително даже да бъде и лакирано, може да бъде матово, примерно, но при всички положения ще изглежда много по-добре, отколкото някаква чупеща се боя, която, нали, с течение на времето знаете, че вече не изглежда добре. Това е много такъв елементарен начин, който аз съм го прилагал навсякъде по рамки на воланите. Ги има много такива моменти, където, знаете, черна пластмаса, примерно да речем, отгоре е пръсната сиво или някакъв друг цвят, сивото почва да се люпи, цялото нещо се прешкурва и се минава с полир паста и става страхотно. Без да се боядисва, без да имате в последствие проблемите с недоброто засъхване на спрейовете и на тия бои, без да минавате през някакви много сложни и трудни процедури. Нещо много елементарно, което всеки може да направи, но все пак, нали, трябва да има такъв случай. Трябва пластмасата да излезе черна, понякога излиза бяла пластмаса, което не е окей. Но ако е черна пластмасата, не мисля, че ще има какъвто и да било проблем. Правил съм го доста пъти, работи добре, изглежда добре, така че не виждам какъвто и да било проблем да се използва. Тъй като в началото обясних, че аз не съм специалист по това нещо, все пак ще се радвам, ако някой от вас има информация, пробвал е, работи, занимава се, нали, или с времето е намерил спрейове, препарати, бои, които засъхват добре и нямат тия проблеми, особено на по-високи температури, нека да сподели с нас как го прави, по какъв начин, колко слоя нанася, защото за мен също ще бъде едно изключително голямо улеснение, ако може да се, поне дребни детайли, малки неща, да ги минавам с спрей, защото просто ще ми спести страшно много време, ще ми спести после усилията да чиста пистолета, знаете, всеки път той се минава там с разредители и така нататък, за да може, трябва да се остави правилно да се прибере. Това нещо коства доста време.